На 17 години успях да спечеля 430 лева за един час чрез фон флипинг. Правя това от 2 години и ще ви помогна да успеете и вие. Телефона, който бих ви препоръчал за това видео, ще разкрия как на 17 години успях да спечеля 430 лева за един час чрез фон флипинг. Тоест, купувайки и продавайки телефони втора употреба. Ще ви покажа стъпка по стъпка пълния процес от закупуването на телефона до продажбата му за печалба. Ще ви дам и някои от най-добрите ми съвети и трикове за успех в фон флипинг бизнеса. Да започнем от там какво точно е фон флипинг. Това е купуване на използване телефони от OLX, Bazaar.bg или Facebook Marketplace, правене на ремонт по тях, ако е нужно, и продаването им с цел печалба. Тоест, купувам телефон за 40 лева и го продавам за 150. Правя това от 2 години и ще ви помогна да успеете и вие. Само моля ви, не си мислете, че на първата седмица ще изкарате 1000 лева. Все пак е вероятно да изкарате доста добра сума пари. Като за начало, капитал от 50 лева би бил достатъчен за първия ви телефон. Телефона, който бих ви препоръчал за тези пари, е изряден iPhone 5. Сега ще кажете, но как iPhone 5? Това е 10 годишен модел, никой няма да си го купи. Продал съм десетки, ако не стотици от този модел и търсене все още има просто заради причината, че съдържа думата Apple и защото е бюджетен и достъпен за хората. Много хора го купуват за втори телефон или за възрастен човек или дете. Та ако купим един iPhone 5 за 50 лева в добро състояние, ние можем да го продадем между 80 и 120 лева в рамките на една седмица, в зависимост от състоянието му. Това показва моята статистика. Така че ви съветвам да започнете с този модел, за да натрупате капитал и опит. Също може да и започнете и с Android телефон, но там условието е да бъде възможно най-бюджетен, в възможно най-добро състояние. Поред мен Androidите не са много добър избор в фон флипинга, но ще говорим за това в друго видео. Един от начините да увеличите печалбата си и да имате достъп до повече телефони за покупка е като купувате счупени телефони и ги поправяте, след което ги продавате на по-висока цена. По този начин може да купите телефон за 100 лева под продажната му цена, да го поправите за 30 и да го продадете с 70 лева печалба. Този вариант обаче включва големи рискове и не ви съветвам да започнете с него. Също така го препоръчвам само за iPhone, тъй като Android са много по-трудни за поправка и отнемат повече време. Според мен първо се научете да правите пари чисто от препродаване на телефони и след това започнете да ги поправяте. А как може да стане това поправяне, ще покажа в следващите видеа. Започнете с iPhone 5 и постепенно ескалирайте по моделите нагоре, като ви съветвам да пропуснете iPhone 7, защото според моята статистика той носи най-малка печалба и се продава за най-много време. Просто защото търсенето е най-малко конкретно за този модел. В 80% от случаите един мой iPhone се продава за под една седмица. Вярвам, че при вас няма да бъде по-различно. Средната печалба за телефон е на iPhone 5 50 лева, на iPhone 6 40 лева, на iPhone 7 30 лева, на iPhone 8 80 лева и на iPhone 11 100 лева. Имайте предвид, че по-ниска печалба не винаги значи, че моделът би донесъл по-малко пари. Например, шестицата има по-малка печалба от петицата, но се продава много по-бързо, защото търсенето е по-голямо. Въпреки, че един iPhone се продава средно за 4 дни, ако имате няколко в инвентар, може да ги продавате едновременно и да имате по-често продажби. Как да намерим правилния телефон? Като за начало намерете средната цена за даден модел на пазара. Това може да бъде като разгледате 40 обяви на даден модел в добро състояние и сметнете каква е средната цена на продажа. Другия вариант е чрез Gemini, изкуствения интелект на Google, като просто му кажете да анализира каква е средната цена за даден модел в OLX Bazaar или където му посочите. Според мен той върши много добра работа, аз също го използвам. След като сте уточнили средната цена, търсете телефон с над 30 лева под нея. Това може да бъде не само чрез цената на обявата, ами ако успеете да спазарите някой на редовна цена с 30 лева отдолу. Аз лично пиша на по 20-30 обяви преди някой да се съгласи на моята цена. Не забравяйте да питате дали телефона е с отключен iCloud, дали има заключвания към оператори и дали всичко му е наред. Друг важен фактор също е Battery Health. Стремим се към телефони с над 80% Battery Health. Поръчайте телефона само когато подателя е съгласен да го изпрати с преглед и тест. Какво да правим, когато телефона пристигне в офиса на куриера? Първо, винаги изисквайте телефона да ви бъде пратен зареден, за да може да направите вашите тестове. Огледайте го за неспоменати дефекти, като дръскотини, пукнатини и други. Проверете дали камерите работят, дали не е вкаран профил в телефона и дали телефона отчита SIM карта. Не се притеснете, според политиката на куриерите имате 15 минути за преглед на всяка пратка с преглед и тест. Неведнъж ми се е случвало телефона да има малка дръскотина или да има някаква част от екрана, която е по-ярка от останалата. В такъв случай това е по-скоро нещо хубаво, отколкото нещо лошо.
В такъв случай, вместо да върнете телефона, звъннете на човека, който ви го е изпратил и му кажете, че телефона има дефект, който не е споменат в обявата. По принцип, веднъж отворите ли пратка с преглед и тест, вие сте длъжни да платите доставката в двете посоки за отиване и връщане. Това обаче много хора не го знаят и когато им съобщите с недоволен тон за дефектния телефон, който са ви изпратили, те си мислят, че ще се наложи да платят 15-20 лева за разноски за доставки. Това автоматично ви сваля 15-20 лева от цената, като отделно вие сте в много по-изгодна позиция и може да свалите допълнително. Така купих iPhone 11, който вместо за 400 лева купих за 300, защото човека видимо не разбираше и успях да го спазаря. Но когато телефона пристигна, се оказа, че има неспоменат дефект на екрана, като леко изсветляване и малки дръскотини по рамката. Снимах ги, изпратих снимка на подателя и той ми намали цената до 200 лева. В рамките на една седмица успях да продам този телефон за 350 лева, с 50 лева под средната цена, просто заради дефектите на екрана. Надявам се да съм ви помогнал в намирането на нова ниша и ако смятате, че може да пробвате да се занимавате с фон флипинг, не забравяйте да харесате това видео, за да може да ви се запази и да се абонирате за бъдещи видеа, свързани с темата. В следващите видеа ще говорим за това как да спазарите възможно най-евтино даден телефон. Ще говорим с точни цифри на каква цена трябва да купувате и продавате определени модели. И може би най-важното видео, ще ви покажа как да поправяте телефони така, че печалбата ви да се удвои. Благодаря, че гледахте и до скоро!